получават безплатни билети и не ги интересува много точно какво се случва. Така че това е едно хубаво място, където се опитате да отидете на ВСО за една доста прилична сума, но мисля, че е време да продължим с новините. Така и така споменахме Скуп на PokerStars, освен да поговорим малко повече и за него. Той всъщност започва в неделя, т.е. утре, и ще продължи до 24 май. Това всъщност представлява един фестивал с 138 турнира с общ награден фонд 80 милиона долара. Турнирите ще бъдат разделени на три нива, на лоу, на медиум и на хай, като съответно входа за всеки турнир ще бъде 109 долара, 1050 долара и 10 300 долара, в зависимост от височината на нивото. Предполагам, че всеки ще има шанс, без значение на какво ниво играе. И още нещо важно за маняците на покера и на футбола заедно. Новия представител, който ще бъде за PokerStars, е футболният, как да кажа, футболното гуру Неймар. И да се върнем към един фен на Барселона. Да, аз Неймар малко много не го харесвам, ама напоследък добре, че Суарес и почне и той да играе добре. Всъщност аз исках да кажа за PokerStars и за това, което те започнаха да правят. Много добре се ориентираха към това да спрат да спонсорират всякакви доказани и недоказани покер професионалисти, на които им даваха безумно добри сделки и всъщност да се ориентират към популярни личности, които да вкарват свежи пари в екосистемата на покера. Неймар е общо взето удар по няколко фронта, все пак е част от един от най-известните футболни клубове, един от най-големите пазари на покера е Бразилия, най-развиващите се. И същевременно, нали, клубът, в който играе Барселона, е супер известен в Испания, където е регулиран пазар и испанците също много играят, така че това е много добър ход от страна на PokerStars, поне на мен. Сега чакаме Ицето Стоичков. Да, аз не знам защо и той не е станал. Ще стане всичко по реда си. Посланник на покера. Да видим дали има още нещо в новините. Още нещо мъничко за PokerStars. На 30 май ще се състои PokerStars Party, което ще бъде доста яко. Те правят всяка година подобни парти. Тази година ще бъде в Бесо. Момчетата ще пуснат в чата линк към самото парти, за да се види малко повече информация за него. С две думи, купон, безплатно пиене, не знам на кой какво не би му харесало. Ще има също среща с Team Poker Support и ще бъде доста яко и доста полезно, както за начинаещи, така и за напреднали играчи. И тук е момента да вметна, че на pokernovini.com, който е един от нашите сайтове, може да участвате в една игра, в която ще раздаваме 10 двойни покани за въпросното ви парти. Единственото, което трябва да направите, е да се регистрирате на сайта с име и електронна поща. От новините за днес толкова. Аз исках да кажа за това ви парти. Хоста официално обявен е Иван Демидов. Не знам колко от вас се сещат всъщност кой е той и за какво става дума точно. Значи Иван Демидов всъщност Диви го познава и то доста добре, още от години, които са играли StarCraft заедно. Мен лично той ми е много любопитен като личност, доколко знам е завършил един от най-трудните математически институти в Москва, който е признат в цял свят като примерно топ 3 математически институт. Освен това беше страшно добър и на StarCraft и на Warcraft, печелил е турнири на двете игри, доколкото знам. И последствие игра в една година финална маса на мейн ивента на американските серии, на World Series of Poker, както и на европейските, което е... Аз не знам дали друг човек го прави. Не го е правил, но сигурно няма да го направи. Със сигурност това като ще е интересно. Промоцията на Покер новини наистина си заслужава. Вижте, всеки един от билетите, така да ги наречем за това парти, е за плюс един, така че равно двама човека може да отидете. Влезнете и си спечелете. И виждам, че Христо дойде в чата. Поздрав за Христо, да. За последно... Христо гледа. Много поздрави за Христо. Много поздрави, Христо. Надявам се да си доволен. Ако не си доволен, както казах в началото, обърни се към Диги. И така, това беше с новините за днеска. И след малко ще се завърнем, а за момента рекламна пауза без реклама.
И отново сме в студиото, не знаем дали се виждаме, надяваме се, с нашия специален първи избор гост за тази вечер, Симеон Найденов. Здрасти, Симо. Здравейте. Здрасти, Симон. Други път ще го нагласим по-добре. Аз се виждам. Просто Симон дойде към мен и ще стане рад. Окей, всичко наред. Да, ти сложи микрофона, най-важно е какво се чува. Да. Как си, Симо? Ами, ако кажа, че съм добре, бих излагал малко, ама да кажем, че съм добре. Това е истински покер играч. Защо така? Ами, в общи линии нездравословният начин на живот с качването на годините носи своите минуси и те лека по лека почват да ми се отразяват, което е стандартно. Да, това мисля, че е доста сериозна тема, която си заслужава да поговорим за нея някой път, защото това е начин на живот, който всички покер играчи ги интересува. Мисля, че по-голямата част не обръщат много внимание на това. Еми да, в общи линии нивото на себеуважение като цяло към здравето е доста ниско при покер играчите, поради факта, че те прекарат изключително много време пред компютъра и не се интересуват от въобще хубава храна и хубав лайфстайл, поради факта, че прекарат примерно нощите си пред компютъра, което е изключително вредно. И поради тази причина след време те най-вероятно ще имат най-различни проблеми от здравословно естество, които са в големи аспекти. Някакъв такъв кратък съвет, препоръка. Ами съветът е да обръщат много сериозно внимание и време на здравето си, тъй като то е най-важният ресурс, който те имат и то е нещо, което ще ги крепи в живота като цяло. В смисъл, че може би докато повечето покер играчи в момента сигурно са между, да кажем, 18 и 24 и са в перфектно здраве. В момента, в който станат на 27-8, лека по лека нещата ще тръгнат се влошават, ако те не променят нищо в здравето си. И от тази гледна точка съветвам аз, както преди изографа ме съветваше преди 3 години да обърна внимание на кога спа, с какво се храна и така нататък, но естествено млад и зелен не обръща никакво внимание на тези неща и нали, си патиш. Всъщност, Симо, ти може би не си спомняш, но мене за първи път кръста ме заболя, като бяхме в сауната в Прага на едно EPT. Може да. би го помниш това, то беше отдавна. Вероятно не го помня. Да. Няма значение. Наистина, да. Трябва да се обръща внимание. Това е, аз мисля, че наистина един път, ако не е и редовна рубрика ще направим, ще обръщаме внимание на това, пък се надяваме, че хората ще последват съветите на хора, които са се изпатили и са минали по този път. Еми, в общи линии аз имам едно нещо, което може би малко по-специфично ще им промени мнението за тези неща. В момента теоретичният едж в покера е доста приравнен, според мене, при high stakes играчите и като цяло при над средното ниво играчи. Причината е, че в момента има изключително много информационни източници. За и софтуер, и въобще еджовете лека по лека почват да се притъпяват. Според мен еджовете след време ще бъдат изцяло извън масата. Демек концентрация, физика, психика и такива фактори ще оказват основно влияние на еджовете в покера. Както примерно един прецедент в момента е Давид Китай, който на теория не е особено добър по моя преценка, но той има изключителната дарба да бъде много добър хендридер и много добър ридер на противниците като цяло, в смисъл има много добри социални умения и психологически умения и на база на тях той успява да докара невероятни еджове и е не случайно топ 5 или топ 3 в GPI, нали, което е смисъл има човек има над 7 милиона уинингс за последните 3 години, нали, какво с това само да говори за себе си. Със сигурност, Трябва да се обръща много внимание на тези неща. Това е много интересна гледна точка на живота. За първи път аз дори го чувам. Аз Аз не си се го бях мислил замислил това, с това. обаче не съм го формулирал това, както ти го каза, че всъщност ще зависи, уменията ти ще зависят много от това, какво полагаш като труд изцяло извън покера. Тоест да работиш върху себе си, извън чисто покер тематиката. В общи линии определено нещата извън покера ще оказват доста голямо значение. В смисъл, не мога да дам някакво процентно съотношение 50 на 50 ще е теория и лайфстайл или 60 на 40 за теория или обратното,
но мисля, че ще оказва много голямо влияние и в смисъл, ако се загледате по най-топ играчите в момента, те всичките държат да са в перфектно здравословно състояние. В смисъл, ако видите най-известния коуч в света Галфонд, какво беше преди 4-5 години, какво е сега и въобще повечето от тези играчи, в смисъл, естествено има и много играчи, които въобще не обръщат никакво внимание на здравето и са те по-скоро са млади повечето, но ако видите Денио Неграно каква храна яде, в смисъл, ще си промените мнението коренно. В смисъл, той яде билки, яде само плодове, всяка сутрин е във фитнеса, в смисъл аз съм се засичал по хотелите с него на много места и като цяло, в смисъл, Фил Айви е същия. Фил Айви не си купува никога сандвич от казиното, което се предлагат и така нататък. Винаги си е намерил където и да е някакво деливари на пилешко хубаво месо и някакви броколи, аспержи и така нататък. Нали? В смисъл, проиграчите много обръщат внимание на тези неща. В Вегас дори по време на сериите има един такъв, той е фитнес гуру някакво. All American Day. Да, и той всъщност се занимава точно с това, осигурява така добре подбрана храна и добре приготвена на играчите и по много удобен начин. Нали? През Twitter може да си поръчваш общо взето от дневното меню, което ти хареса и ти го носят на масата. Мисля, че всяка година го има вече това. Ами да, и всяка година се разраства, което е най-готиното. Всяка година добавя по някакво много ядене. В общи линии в Америка храната е доста гадна и много трудно може да си намираш добра храна през цялото време. И съответно Фича е намерил много добра ниша за да си позиционира бизнеса и му се получава все по-добре всяка година, което е много... Той е win-win процес, който той наистина допринася на покер играчите и те го оценяват, защото дори в покер бюфета, който не е малък, има примерно 7 будки с най-различни видове храни, където може да си намериш нормална храна, примерно бар само с салати и така нататък. Той успява да ти концентрира наистина нужната доза протеини, въглехидрати във всяко едно ядене в съразмерни количества. Нали? И храните му са хубави, окей са като цена, нали? Малко по-скъпи са стандартите, но това е естествено. И наистина ти ги носят за 3 минути на масата, което е много голямо удоволствие. В общи линии всеки път, като си поръчвам по Twitter, 5 човека на масата ме питат колко е, откъде го взе, как го взе и така нататък. Проявяват интерес. Нали?